Ден на полето 2026 се завръща в село Паскалево. От 28 до 30 юли полето отново ще събере земеделци, партньори, експерти, компании и гости от цялата страна. 3 дни посветени на реалното земеделие. Там, където решенията се виждат на място, машините работят пред очите ни, а разговорите се случват директно между хората, които всеки ден са свързани с земята. Очакват ви демонстрации, иновации и нови технологии за модерното земеделие. Водещи компании в сектора ще представят решения за семена, растителна защита, хранене, техника, устойчиво производство и по-ефективна работа на полето. В програмата са включени кръгли маси по важни теми като поземлени отношения, болести и неприятели, регенеративно земеделие и променящите се климатични условия. Ще има срещи с институции, време за въпроси и отговори, споделен опит и нови идеи. Полето ще оживее с танци, детска програма, гост-певци, музиканти със специалното участие на Иван Динев Устата. Ден на полето 2026. 28, 29 и 30 юли. Село Паскалево.